Историческа победа, как я усещаш? Ти на какво се дължи тя победата до момента късихте? Ами на сплотеност на колектива и добра работа от страна на щаба, защото те много работиха за този мач да разучим на пълно противника. Мисля, че се получи, то се видя. Така че надявам се, че не сме зарадвали с всички видя. Кой беше на турния момент? Ами най-трудният момент мисля, че беше в втория ден, когато бяхме колективи, трябваше да се съчетим, да направим някакво решение относно това, как сега ще посудаваме на атака. Защото отсрещам ви беше добре, но така не бяхме нещо. Да те върна на четвъртия гейм, падахте 2 на 5 и направихте 12 поредни точки. В един изключителен момент се дигнахте, показахте клас. Благодаря на Катлин Вайс, нашата разпределителка. Тя ни даде сигурност с нейния сервис. И оттам нататък видяхте какво се случи. Имаш ли усещане, че направих нещо в плюс? Ами да ви кажа, за мен по-сладко беше миналата година, когато се класирахме в Шампионска лига. Не че му уважавам този труд, който направихме на сега. Миналата година някакси борбата беше изминута, беше по-различна. Не че не се радвам, сега радвам се, но миналата година беше по-различна. Предстои още един матч с Штутгарт. Смятам, че ще още по-късен този матч, защото те са още по-класен отбор, според мен, така че все още.